Илхан Küçük. Уважаеми делегати на 6-та национална конференция на младежката организация, скъпи гости и приятели, днес бих искал да споделя накратко с всички вас как избрахме посланието на националната конференция. Уверени в бъдещето. Пътят, извървян от младежката организация на ДПС, е дълъг и обсипан с трудни моменти. През годините младите хора в движението имаха пред себе си редица отговорни задачи. Политическите бури ни направиха силни, отговорни и можещи. Нашите партньори от страната и чужбина се убедиха в качествата на членовете ни. Ако в началото само ентусиазмът е бил водещ в развитието на нашата организация, то в наши дни част от думите, които искам да я определят, са образованост, подготвеност, компетентност и визия за успех. И ако се вгледаме във всяка една от тези думи, ще разкалкуваме вярно и основата на младежката организация. Тази основа дава възможност на нас, членовете на тази организация, да разчитаме безрезервно на нашите умения. Само така нашите ментори и ръководители в лицето на председателя и ръководството на партията ще могат да разчитат също безрезервно на нашите умения. Днес ние творим утре. Днес ние вярваме повече от всякога, че утрешният успех е закодиран в настоящето. Който живее само в миналото, той няма бъдеще. Само по този начин ние ще можем да отговорим на очакванията. Без заблуди, без напразни надежди. И когато 23 000 млади хора изберат този път, повярват в него, влагат усилия и воля, само тогава ще прочетем в очите им уверено в бъдещето. Аз днеска го прочитам това във вашите очи. Позволете ми да благодаря на всички приятели и съмишленици за коража и доверието, което ми дадоха да се кандидатирам за тази висока и отговорна позиция. Кандидатурата за един такъв отговорен пост предполага и немалко ангажиращи отговор на сериозни въпроси. Предполагам, че въпросите около моята кандидатура са много различни по характер. Готов съм да отговоря на всеки един от тях. Искрено и пряко в очите на всеки един делегат. Съществува мнение, че съм консенсусен, че съм диалогичен, че съм човек, с когото може да се постигне консенсус, че умея да изслушвам и да се вслушвам. А влагането на сърце и душа в работата е част от залога за успех. В продължение на 3 години, като част от Централен оперативен съвет на Младежко ДПС, успях да проведа срещи и разговори с почти всеки от вас. Присъствах и на голяма част от общинските и областни конференции. Всички бяхте до болка искрени. Това бяха откровени разговори, в които търсихме заедно в общуването. И когато оставах насаме със себе си, прелиствах записките, глеждах се в думите и разбирах, че без тази заедност, за която споменах преди малко, няма да има успех, уважаеми приятели. А успехът е функция на екипността. На базата на всичко това, на тези разговори, коментари, общувани, дискусии, предлагам да ви запозная с работната ми платформа накратко. Ще имаме възможност много да я развиваме, да работим заедно по нея. Ще имаме възможност много да дебатираме. Ще имаме възможност дори остро да спорим по нея. Защото днес, тук в тази зала, ако някой предложи платформа догма, то това означава, че ние не живеем в 21 век, а живееме столетия назад. Имаме нужда да превърнем структурите на организацията в истински работещ механизъм. Имаме нужда те да бъдат по-близко до членовете ни и да генерират нови политики. Ето за това си говорихме. В Бургас, Варна, Добрич, Разград, Кърджали и всички останали населени места, които посетих през последните 2 месеца. Лидерството изисква изправяне лице в лице с проблема. Лидерството изисква да признаем, че все по-трудно откриваме и задържаме млади хора. Лидерството изисква да кажем, че старата мантра за старяща младежка организация все още е в сила. В един много личен разговор с 2 приятели от академичните ни структури си позволих да споделя следното. Съвременното разбиране за политика ни изправя пред предизвикателството на подготвеността.
Ние отдавна не се задоволяваме с етикета на най-голямата младежка организация в България и Европа. На нас ни прилича марката на най-подготвената либерална организация в България и Европа. На тези мои думи те реагираха доста спонтанно и ми се наложи да ги убеждавам, че семинарите вече не са далеч достатъчни. Вече ни е нужна система от обучение, чиято крайна цел е да имаме подготвени хора за различните секторни политики. Мотивацията за членство в младежката организация на ДПС е редно да бъде сведена до личната мотивация на всеки един член, който вижда и сезира в членството серия от възможности, от образование, от място за общуване, а защо не от политическо усъвършенстване. Ново предизвикателство пред нас е самофинансирането, за което говорихме и преди малко. Може би освен помощта на Централния съвет е редно да помислим какви инициативи да предприемем в тази посока. И тук аз ще настоявам за вашите идеи. Да, знам, младите хора в тази страна са изправени пред множество трудности, с които настоящото управление на ГЕРБ не може да се справи. Младежко ДПС се сблъска остро с некомпетентността на правителството, което остави повече от 30% от младите хора на България без работа и ги изпрати отново в чужбина. Младежко ДПС като част от младия аргард на ДПС ще продължава да бъде ясна и непримирима опозиция на управляващата партия. Безпрецедентната младежка безработица, която неадекватната политика на ГЕРБ генерира, поставя много бариери пред младите хора като личности. Младежко ДПС няма да спре да се бори с дефицитите на правителствената политика в сферата на образованието, в сферата на пазара на труда, в сферата на младежкото включване. Приемете това като правило номер 1 в бъдещата ми работа. Знаете ли какво наистина разбрах през цялото това време, в което разговаряхме, коментирахме, дебатирахме и дори спорихме? Спорихме и то остро. Младежко ДПС е длъжно да съхрани лидерската си позиция сред останалите организации в България и Европа. Длъжно е да бъде винаги на крачка пред тях. Но това място ни задължава да бъдем проактивни в живота, който ни заобикаля. Икономически, политически, дори и обществен. Това го казвам не случайно. Следващите избори ще бъдат избори за нашите права и свободи. Те ще бъдат избори за българската демокрация. И тази зала от днес няма право да мълчи по тази тема. Убеден съм, че тя няма да мълчи и на следващите парламентарни избори. Убеден съм, че ще бъдем тези, с които ще се гордеем. И накрая, но лично обращение. Ако искаш да стигнеш до целта си, трябва да знаеш къде искаш да отидеш и как да стигнеш до там. След това просто никога не се предавай. Пожелавам ви никога да не се предавате, както аз не се предавам днес в тази зала. Благодаря ви за вниманието.